На 23 януари 2026 г. в Русенския университет Ангел Кънчев се състоя тържествена церемония по връчване на дипломите на студентите от специалност социални дейности, образователно-квалификационна степен бакалавър. Абсолвентите започнаха обучението си в Тракийски университет Стара Загора, а успешно го завършиха в Русенски университет. Приветствие към дипломантите отправи ректорът на Русенски университет, доцент доктор Десислава Атанасова, която поздрави завършващите за избора на хуманна и социално значима професия и подчерта ролята на социалните специалисти като носители на грижа, отговорност и активна подкрепа към хората и общностите. Гости на церемонията бяха академик Христо Белоев, почетен ректор и председател на Общото събрание на Русенски университет, професор доктор Теодор Илиев, заместник ректор, както и професор доктор Милена Кирова, декан на факултет Бизнес мениджмънт. Поздравления към абсолвентите отправиха също деканът на факултет Бизнес мениджмънт и ръководителят на катедра Мениджмънт и социални дейности, които акцентираха върху професионалната подготовка на студентите и тяхната готовност за реализация в динамичната социална сфера. От името на катедра Мениджмънт и социални дейности бяха отправени искрени пожелания за професионална реализация, устойчивост, човечност и мотивация в работата с хора и институции. Особено символично бе дипломирането в годината на 80-ти годишнината на Русенския университет. 8 десетилетия утвърден академичен авторитет, традиции и принос към развитието на обществото чрез образование и наука. Церемонията се превърна в тържествен израз на академична приемственост, партньорство между университетите и мисията на социалната професия – служба на обществото.